Добър вечер, уважаеми зрители! Ето че нашата любима игра Крумеца се издобила с нов апдейт, който отново прави играта да се казва Continue Game, Battle Arena, Start Niche Game, Options, Threads и Yawit Game. Така. След като разбрахме какво прави нови апдейт, да видим какво става в Options. Bassets Options, Controls, Sounds Game. Fnitching Distance, Lens Flores, Ska Teoturia. Licht Animation, Chatter Animation и Language. Tuse Language. English. German. Latvian. О, кой това е? Bulgarian, веднага. Сам Цханзис ни ту рестарт да гаме. Веднага рестартираме да гаме. О, ес. Опа, завършваме се. Отново сме на българяния. Ей, ми. Изпари толкова. Така продължаваме в Цхаптер 5. Тхе Цавец. Цавец. Така завръщаме се. Това наистина с чеку срага. Аз последния път, като играх преди 3 месеца, тази игра не беше така. Мъсхорум. Добре, бе, Мъсхорум. Ей, чайте се надурсах, зайби. Аз даже не мога да се прочета това, кое искат, каква ми е мисията, разбираш ли. Надарево сетълмент. Квест. Use your compass to find the Yawest location. The quest location, може би иска да кажат. И компаса ми не сочи на никъде. А, па-мал. Как ще е, значи ни последно влезнахме в двореца и влезнахме в катакомбите. Тоест в оттам, където идват лошите хора. Може малко да лагва, ма ще го изтърпите. О, даже много лагна тук. Ох, гот, хе, кейф. Ца ветрол. Нече квест адият. Кил, хе, ца ветрол, бе. Мисля, аз по принцип един човек не съм бил в тая игра, ви сама карате цял боза трепи. С 30 FPS. 10-10 оптимизация. Две глави изпадаха между другото. Ако върнете клип, ще видите как падат две глави. Да, факт току-що стана. Добре, получавам... Получавам хелт, без даже да ям. И в момента ям. Просто съм до някакъв мъшрум. Да фак. Що се хилвам, от кого се хилвам? Добре, ще се хилна, ще оставиш се хилната, без това трябва да бия бос. Тая игра уникална. Чай да сте извъртено вече. They have a cave troll. Сега ще видим сметката спокойно. Хубаво ли ако го заклещиме тук да гори нога, ако ще стане? Лекичко. А, така. Чакай, чакай, бе. Стой нога, не. Оп, оп, оп! Ааа, не чек, това е уникално. Ооо, това е уникално, то се подпали, умря. Най-тежкият босс батъл, който съм имал. Така. Батъл... А, е. Взимам веднага. Друго има ли не? Хелт потион. Нали беше ракия полшан? Ай, добре бе, тая игра беше апдейтната, всичко беше перфектно и знаеш, разбираш ли?
с чупезика, не знаем как. Това прави тази игра велика. Какъв босс батъл, какво нещо. Искам да разбера там където се хилвах, това бък ли беше? Защото мисля, ако мина през тази червената... Да, това е червения... Тук се появи, бе. Бати, педерачето. Това е зелен педерач. Че е в Warcraft, бе? Го видам. Вградихте в ДБ. Не тия гоблини, човек. Айде умря. Old Chest Key. Взимам, кръда. Пях от Potion. Имало е нов апдейт, чуват, вижте как се наричат Potion-ите надолу. Това преди го нямаш. Боч! Имам, чак искам боча! Бяга така. Бати. Дайте ми Hunting Block. Боч. Hunting Botch. Аз ще го използвам него. Добре. Знам, че нагоре не мога, защото... Ще фръкна от мапа, казвам ви. Мани, лодинг тайм ми е много дълъг с тия работи. А, тук е явно пътя. Чер. Леги, леги нещастниците. Ей, какво стане пък взима, че скочи, че стане работа? Тук не мога бягам нещо. Не мога бягам. Не, той има някакъв невидима сцена, дед миниш ли веднага ти сече главата. Просто уникално. Чакай, минах моста! Кво стана? Кво стана, мишки? Кво стана? А, не чек, тюмо. Разбирама тази игра. Не, чакай сега, сега ще заредим, трябва много бързо да извадим оръжие да минем през моста. Давай, чакай. Тръгвай. Арве. Арве, мъже. Не са, давай. Ще мина, ще мина, бегай. Опа! А така... Ко стана? Чакай, трябва ги... Те взеха се ръгат. Той уби, брат си! Леле... Find another way around. Не, аз успях, хекари. Тук съм. Find a way around. Ми... Чакай, беше тази късена, къде се намираш тази късена, тя даже нямаше... Даже не беше тука. Holster chat pawn. The hold... The fuck, бе, не мога да чета това нещо, и бъде нормално. А, голяма грешка. Ако направя ей сега един сейф на играта и не мога да продължа по-напред, е такъв ще го ям, че трябва на начинки чаптер. Holster Chiapon. Какво са тия петля, е? Hold...
Чакай, може би иска да целя нещо с лук. То не аз стреля, нормално ли сте? Ще му падне главата, казвам, бе, тя. Скачих се. Няма аз адам. Не чакай главата, бе! Бъде. Ай, да ми кажа, да файм да надравя раунд. Какъв ми е квеста? А, той ми го е казал. И компаса ми сочи точно на там. Добре. Мисля, да е тука. Е, това ако мога да се го преведа, ама как точно да ги изкачвам тия глупости, без да счупвам всичко? Че, какво му е... Чето е, нормален ли се? Добре, ще трябва да... Правя снимка. Това го имам. One eternity later. Сега, тъй като явно на тук е пътя и никой един снимам, ако значи хостер, чет, понт, хен, холд, шафа, че, иди си кос, разбирате ли? Ще трябва да тим да сменим език. За жалост вече бях сейвнал и не можем да се върнем там в една час. Кейт спиндра на мя, няма значение. English. Чеко. Hungarian. Ти бават ли ми са чек? Бъде малко ли на English не активира? Сега ли на English активира го? What the fuck? Сега ако пък е на перфектен 10 от 10 английски. Ти не съм си повярвах. А чек. Го смеем на български. Да, ами да. И сега отидем и си сменям, разбирате ли, на... Той е английски, а това ми го покакат английски. Ви вярвате ли си, бе? Защо така са гаврите с хората? Молим се. Лучше направих снимка на работа. Но на работа ми. А, лодинг, ей, са трябва да стане. И... 10 от 10. 10 от 10. 20 от 30. 50 от 60. 70 от 70. 100 от 100. Не мога да мина играта. Щупи се. Буквално изпардя се. Сега ще направя една снимка на това. И почвам да го разшифровам. Или ако ви може да го разшифровате, ще е хубаво, да мога продължим по-напред, не че за нещо. Че, къде беше чето на кирилиц, на... той не ползва фонетична, той да беше ползвал фонетична, докато го правиш това, се трябва да се чуя, кое беше чето на... Не. Аз мислам, че това е перфектният край на клипа, е тази сцена. Еми, довиждане, уважаеми зрители. Деня, в който бъгът бъде оправен, ще продължим по-напред. За сега това е клипчето, аз смятам, че забавляхме доста. Довиждане до следващия път. Вижте бой скелет между бос. Кой ще спечели? О, то го смачка отведнъж, че.